Много хора си мислят, че тогава, когато в сделката участва кредитен консултант, брокер, банка и нотариус, естествено, не им е нужен адвокат, те са напълно защитени. Само че на практика не е така. За мен адвоката в такава сделка е силно препоръчителен. Какво прави адвоката? Адвоката проверява собствеността. Проверява дали на лице има съсобственост. Нещо, което е много важно и може да се окаже по-съществено. Проверява дали върху този имот има тежести. Примерно възбрана. Също така може да участва още от най-ранен етап. Т.е. да изготви или да погледне, да коригира така нареченото стоп капаро. Депозитно споразумение или кой както реши да си го нарича. Взима много съществено участие в изготвянето или коригирането на самия предварителен договор, който ви е основата за цялата сделка. Участва и в самото изповядване. Т.е. може да ви придружи, ако не се чувствате напълно сигурни в себе си, при нотариалното изповядване на сделката. Не на последно място, именно там, ако случайно се случи нещо, но адвокатът е този, който реагира за съставянето на съответните протоколи при нужда.